Приказка "Сърцето на лъва", вдъхновен от картата. В големия град, където небостъргачите се съревноваваха с ярките светлини на нощния живот и дигиталният свят пулсираше във всяко ново известие, живееше млади Александър. Външният му свят блестеше от модерна технология и непрекъснато движение, но вътре в него властваше тежък страх. Страх да направи онзи важен, животоспасяващ скок към новото и неизвестното. Александър работеше в рекламна агенция, където всеки ден беше предизвикателство, а мечтата му за промяна, за започване на собствен бизнес се оказваше пленена от несигурност и вътрешни съмнения. Един дъждовен следобед, докато Александър се прибираше вкъщи по обикновените градски улици, вниманието му привлече една необичайна фигура, седнала на пейка в малък градски парк. По дъждовните капки, облечена в дълго палто, жената имаше нещо в себе си, което сякаш блестеше със спокойствие и мъдрост. Тя изглеждаше като не от тази епоха, носеше отговорите на вековете в своите топли и проникновени очи. "Здравей", каза тя меко, сякаш знаеше точно какво тежи на сърцето му. Всяка крачка към промяната започва с разбирането, че страхът е само покривка, зад която се крие истинската ти сила. Тези думи проникнаха дълбоко в Александър. За първи път в живота си той се почувства видян, сякаш нейните думи го прегърнаха и му напомниха, че вътрешната сила, за която винаги е мечтал, е на лице, само трябва да има смелост да я признае. Жената се оказа не просто случайна пътница, а таинствена фигура, сякаш олицетворение на мъдростта. През следващите дни думите не изчезнаха от мислите на Александър. Той започна да си задава въпроси. Какво го спира наистина? Защо винаги отлагаше онези решения, които можеха да го изведат от зоната му на комфорт? Отговорът се оказа скрит в старите му навици и в страха от провал. В съвременния му свят, изпълнен с безкрайни възможности, той се бе научил да слуша външния шум, забравяйки, че истинската сила идва отвътре. Една сутрин, когато слънцето се издигна над градския хоризонт, Александър реши, че е време да се изправи срещу себе си. Първата стъпка беше да запише своите мечти и страхове в дневник, малък кожен бележник, който сякаш се превърна в негов личен свещен ръкопис. Във всеки ред оставяше част от стария си страх и отваряше място за новата си вяра. В следващите седмици той започна да прави малки крачки към промяната. Записа се на курсове по предприемачество, които се провеждаха в модерен център, и започна да се среща с хора, които вече са постигнали успех, преминали през собствените си страхове и изпитания. Тези срещи му дадоха нова перспектива. Всяка история, всяко преплитане беше като пъзел, който постепенно създаваше образа на една смела и устойчива личност. В една важна среща, когато трябваше да се представи проект пред голям брой инвеститори, страхът от провал му запечата гърлото. Сърцето му биеше бурно, а мислите му се завъртаха в хаотичен танц на съмнение. В този момент спомена за тайнствената жена и нейните думи, Александър затвори очи и си припомни: сърцето на лъва не се страхува да победи бурята. Тази мисъл го обгърна с топлина и увереност. Той се изправи, отвори уста и говореше с ясен, силен и уверен глас. И разбираше, че страхът може да бъде победен само когато вярваш в себе си. След представянето, което премина безупречно,
Александър осъзна, че вътрешната сила не е нещо, което се търси отвън, а се изгражда чрез преодоляване на страховете и приемане на себе си. Той започна да вижда света с нови очи, не като място, където е пленен от външни стандарти и предразсъдъци, а като арена, в която всяка стъпка, всяко предизвикателство е възможност за растеж и себепознание. С времето младият предприемач основа собствена компания, която комбинира творчеството с технологиите и с нейна помощ помагаше на други млади хора да преодолеят страховете си и да следват мечтите си. Всяка история за успех бе доказателство, че промяната е възможна, стига човек да открие вътрешната си сила, която се крие зад страха. Понякога, когато преминаваше покрай малкия градски парк, Александър си спомняше за мъдрите думи на тайнствената жена. Усмивката, която заряваше лицето му, говореше за това, че вътрешната трансформация никога не свършва. Тя е пътуване, която се извършва с всяка нова стъпка. Неговата история стана вдъхновение за мнозина. Приказка за смелост, упоритост и вяра в себе си. Истината беше, че сърцето на лъва не беше нещо, което се намираше в далечни земи и мистични легенди. То беше вътре във всеки от нас, чакащо да бъде открито, чрез смелостта да прегърнем собствените си страхове и да позволим на светлината, на вътрешната ни сила да озари пътя към нови хоризонти. И така, в съвременния свят, изпълнен с предизвикателства и безбройни възможности, приказката за Александър напомняше, че истинската магия не се крие в чудесата отвън, а в силата, която се събужда, когато сме готови да погледнем дълбините на собственото си сърце. С всяко преодоляване на пречки и с всяка победа над страха, той живееше по-пълноценно, споделяйки тази мъдрост със всеки, който имаше нужда да я чуе. Защото в края на краищата всеки от нас носи в себе си сърцето на истинския лъв.